Уважаеми български граждани, в спор и в диалог днес четирите партии в правителството на България заставаме пред вас обединени за решаване на най-важните въпроси в държавата – инфлация, цени и доходи. Излизаме пред вас с план, решение за тези въпроси. Този план съдържа най-малко три части и три цели. Първата – ориентирана към най-уязвимите в кризите хора. Това са децата, младите семейства, пенсионерите и работещите бедни. Заедно и единни решихме да помогнем с увеличаване на данъчните облекчения за млади семейства, с увеличение на пенсиите и преизчислението им, както и с увеличението на ваучерите, което е подкрепа за работещите бедни, и тези ваучери могат да се използват за плащане и на енергия, да бъдат използвани като културен чек, за посещения на културни институции. Нашето внимание към най-уязвимите групи е най-сериозно. Втората посока на този план е спасяване и оздравяване на икономиката. Всички решения за намаляване на ДДС и акциз върху горива и енергоносители е ориентирано към подкрепа на икономиката и индустрията. Но бихме искали да наблегнем и на това, че увеличаваме прага за регистрация по ДДС от 50 на 100 хиляди лева, което е най-голямата помощ за малките и средни предприятия. И на трето място, много рядко в политика се случва да има едно решение, което да помага едновременно на всички граждани. В този план има такива решения. Например, нулева ставка на ДДС върху хляба засяга всяко българско семейство и ще стигне до всеки дом и до всяко домакинство. Има и други такива предложения, но посочвам само това. Искам да благодаря на всички колеги от коалицията, на депутати, които се включиха в работата и подготовката на този план. Пред нас стои най-важното. В следващите буквално седмици да го превърнем в реалност и възможно най-бързо тази подкрепа на държавата към икономиката и тази грижа за хората, които сега са в най-голяма тежест, да стигне реално до тях.